Здравейте, драги зрители! Днес с Боби се в района на язовир Студен кладенец и язовир Кърджали. И първата ни точка е моста при лисиците, въжения мост при лисиците. По път на завъжения мост решихме да посетим една крепост Менек или Меняк. Също така. В момента се движиме над язовир Студен кладенец. Виждате го отдолу. И отзад на фон е Кърджали. Качихме се до крепост Моняк. Това е изгледа към Кърджали над язовир Студен кладенец. Намирам се на върха на крепостта Меняк. Ето тук виждате някаква каменна установка. Може би някакво въже имало като лифт отдолу да качват разни неща. Пред мен се открива невероятната гледка на язовир Студен кладенец и пред вас също. Колко е красив. Отдолу е село Широко поле. Стигнахме до моста при лисиците. Ето го пред нас, сега ще преминем по него. Рибарите си оставили тъкъмите. Минахме по въжения мост и сега караме към село Лисиците. И после трябва да намерим някакъв път, който ще ни изкара на асфалта. Време е за водопой на конета, нали? Внимавай на газа стол. Десния крак. Ще се набокри.
Виждам се в малкото са цели сиците. Бачо. Това е главният път в село Лисиците. Да, точно това е главен, единствен, основен, както искате го наречете, но е това, което Боби се движи по него. Друг няма. Мале, бедстване яко става тук. От моста до тук, там далечината се вижда моста, бая време отепахме, пък никакво разстояние не сме минали. И тук сме в село Соколско. Боби се движи по главната улица на село Соколско. Ами пътчето ето такова. И от следващото село. Сега обяснява защо е построен този въжен мост на лисиците. Не е просто за атракция. А хората от тези две села там в близост нямат никакъв нормален достъп, освен по този мост. И реално има ЖП гара, точно до моста, и ходят с влака и оттам по мостчето. Иначе, ето сега драки, дет сме ние с Боби. Виждате за какво става дума. Това е главният път, така да го наречем. Ето го Боби мъчи там един бър да качи. И после продължаваме. Ето от тук, сингъл трак. И продължаваме през полето, защото основният път по картата е под вода. Тоест импровизираш. Тръни, оп! Стигнахме до непроходим участък с шипки. Затова се налага да се върнем пак през въжения мост. Искаме да завъртиме кръгче до Кърджали, обаче е невъзможно на този етап. Пътя, ако така може да го наречеме, се намира под язовира в момента. А отгоре всичко е в шипки и никакъв шанс да се мине. Изподрахме се, накъсах си мургашкото джерси и така. Та сега обратно и през мостчето и нататък. Тук буквално карахме в язовира до сега. Добре, че се подправи, дори да се накалях, целя щях да се пребия. Сега влизаме в ето тези дървета и някак си между тях трябва да минем. Спасението е близо. Моста е спасението.